и мениджърския екип на радневските мини не са постигнали резултат. Това потвърждават и от ръководството на държавното въгледобивно дружество. Българите в трудоспособна възраст между 55 и 64 години, които активно се трудят, са над 450 хиляди. Това сочат данните на Националния статистически институт за третото тримесечие на миналата година. Коефициентът на икономическата активност на тази група от българското население е 48,2 на 100. Според последния доклад на Евростат, публикуван в петък, коефициентът на заетост на лицата на възраст 55-59 години в Европейския съюз се е увеличил от 50 на 100 през 2000 година до 61% през 2010. Европейският съюз се определи от 2012 година за Европейска година на активно устаряване и солидарност между генерациите. Днес е ромската нова година, един от най-големите и най-почитаните празници от всички ромски групи у нас. Празникът се нарича още Василица или Банго Василий. Празнуването на Василица е свързано с няколко ромски легенди. Банго Василий е семейен празник и се посреща с птиче месо. При всички ромски групи вечерята на 13 и срещу 14 януари играе изключително важна роля и е изпълнена с богата символика. Къщите остават заключени до полунощ на 13 януари, за да не избяга късметът.